В този пример ще ви демонстрирам как да инсталирате FreeRadius, един изключително мощен и безплатен Radius сервер, който в последствие ще използваме като централизирана система за съхранение на потребителските имена и пароли за административен достъп от страна на Cisco устройства. Също така ще ви покажа как да инсталирате и един графичен интерфейс, веб-базиран, наречен DAO Radius, който предоставя гъвкави възможности и по-лесно конфигуриране на FreeRadius, но който изисква да имате инсталиран веб-сървър и система за управление на бази данни. В примера ще използвам Xubuntu, което е инсталирано в виртуална машина, работеща от Oracle VirtualBox. В момента виртуалната машина има достъп до интернет, тъй като ще е необходимо да изтегля необходимите пакети за инсталирането на FreeRadius, DAO Radius и някои други инструмента. Първо ще започна с обновяване на системата, използвайки инструмента apt-get, който е стандартен за Debian и Ubuntu системите. Ще изтегля най-новите пакети, които трябва да бъдат обновени. Този процес ще отнеме няколко минути. Обновяването на системата приключи успешно и ще пристъпа към инсталиране на Nginx MySQL, системата за управление на бази данни, както и необходимите библиотеки, свързани с PHP. В този текстов файл съм подготвил необходимия списък с инсталационни пакети. Необходимо е да се инсталират около 120 мегабайта библиотеки и програми. При инсталирането на MySQL е необходимо да въведа паролата за root потребителя. Задължително е да спазвате правилата за надеждни пароли, малки, големи букви, символи, да не са също така речникови думи. В примера днес ще използвам по-кратки пароли, за да е по-лесно да видите съответно коя парола къде се използва. Но в системи, които са практически използвани в реални мрежови топологии, надеждните пароли са задължително условие. Инсталирането на MySQL и Nginx приключи успешно. Ще тествам дали веб-серверът работи, като стартирам браузърът и отворя адрес 127.0.0.1. Заради предходните обновявания имаше изтеглена по-нова версия на Firefox. Виждате, че локално веб-серверът Nginx работи. Едно важно уточнение е, че в този пример няма да акцентираме върху конфигурацията, свързана с надеждността и сигурността на Nginx, DAO Radius и MySQL. Препоръчвам ви да видите в документацията на тези продукти как да ги защитите от някои от по-популярните атаки.
Ще направя и промяна в конфигурацията на уебсайта, който в момента Nginx ще използва, като отново съм подготвил необходимите конфигурационни параметри в един текстов файл. Конфигурацията на Nginx се намира в директория etc. Nginx Sites Available Default. За да е по-лесно, ще изтрия пълното съдържание на този файл, след което ще копирам направеният от мен преди малко конфигурационен файл. Ще запиша съдържанието на файла, след което отново ще стартирам терминал, в който ще използвам параметрът -t на Nginx, който ще тества дали направената конфигурация няма грешки в нея. Виждате, че направената конфигурация ще работи успешно. Ще рестартирам услугата. И ще трябва да създам директорията var www, в която малко по-късно ще инсталирам WRadius. До тук подготвих системата за инсталирането на FreeRadius, WRadius и в последствие конфигурирането на клиентите и на потребителите, свързани с радио сървъра. Тъй като системата е готова, имаме инсталиран Nginx, MySQL, всички необходими библиотеки, ще премина към инсталиране на FreeRadius. Отново ще използвам инструмента apt-get и ще инсталирам FreeRadius, като в последствие, тъй като ще използваме и DAO-Radius, ще е необходимо да добавя и пакета FreeRadius MySQL, който дава възможност на FreeRadius да използва MySQL системата за управление на бази данни. Инсталирането на FreeRadius е изключително бързо и отнема по-малко от минута. Трябва да направя конфигурация на Radius клиент и на Radius потребител, като целта ми е да тествам дали FreeRadius работи локално. За целта отново ще използвам Mousepad, текстовия редактор, който ще стартирам с root права. Двата файла, които ще конфигурирам, се намират в директория etc. под директория FreeRadius и са clients .conf, файл, в който си конфигурацията на клиентите и users, в който се описват потребителите. За примера, ще изтрия съдържанието и на двата файла. Би ви препоръчал да прочетете внимателно коментарите, които са описани, заради информацията, която е поместена в тях. Ще започна с добавяне на клиент. Ще добавя клиент localhost, който ще има IP адрес 127.0.0.1, секрет парола, която нека да бъде тест, също така трябва да добавя и потребител. Нека потребителя да се казва Иван. Който да има парола BetKICT. Натискам Tab, това е изискване на конфигурационния файл за потребителите, когато описам допълнителните параметри. Запетайка. Също така съобщение, което ще се извежда при включването на този потребител.
Конфигурационният файл Users е записан, също така записах и файла с клиентите. Ще стартирам FreeRadius в тъй наречения Debug режим, в който ще мога да видя какво точно се случва при заявките за достъп до данните на FreeRadius, също така и информация за неговата работа. Първо ще трябва да спра услугата FreeRadius. След което ще стартирам FreeRadius в Debug режим. Това става с командата FreeRadius-X главно. Виждате, че в момента достъпът е отказан, тъй като пропуснах да стартирам, разбира се, сървъра с командата sudo. В момента FreeRadius стартира успешно и слуша на портове 1812 Authentication, Accounting 1813 и прокси портът е 1814. Нека се върнем за малко към конфигурационните файлове. В файла с клиентите имам описан localhost, който разрешава включен само IP адрес 127.0.0.1. В файлът users съм създал потребителят Иван, който ще използва парола BetKeyICT, паролата е в кавички. Също така този потребител ще може да се включи от адрес 127.0.0.1 и съобщението, което ще си зададе, ако се включи успешно Hi, последно от потребителското име, в случаят Иван. За да тествам дали радиосървърът работи правилно, ще използвам командата radiustest, в случая radtest, която има няколко параметъра. radtest ще задам потребителят Иван, паролата за потребителят Иван BetKeyICT, адресът на радиосървъра и най-накрая, извинявайте, типа на системата и най-накрая паролата, която е за този клиент. Ако погледнете в файла с конфигурацията на потребителите, потребителят Иван, паролата е BetKeyICT. А вече за достъп на този клиент с адрес 127.0.0.1, секрет паролата е тест. Ако всичко е наред, виждате, че радиосървъра върне съобщението Здравей, Иван, като типа на отговората Access Accept. Това означава, че потребителят е успешно автентифициран. Ще използвам същата команда, но този път ще въведа грешна парола BetKeyICT 1, 2, 3. Виждате Access Reject, отхвърлянето заради паролата. Също така, ако използвам вярната парола, но грешна Reshared парола за достъп до радиосървъра, виждате, че този клиент в момента достъпът му е отказан заради грешната Secret парола. В момента FreeRadius работи успешно. За да е по-лесно конфигурирането на FreeRadius и за да избегна всеки път описанието на клиентите и на потребителите в тези текстови файлове, мога да използвам DalloRadius, един изключително удобен графичен инструмент, извинявайте, графичен интерфейс, който обаче изисква да имаме инсталиран веб сервер. За да инсталирам DalloRadius, ще трябва да изтегля всички необходими файлове от SourceForge, също така все още няма да стартирам и FreeRadius като демо. DalloRadius може да бъде изтеглен от sourceforge.net projects DalloRadius, като ще изкопирам всъщност директния линк и ще използвам инструмента wget. Ще стартирам отново терминал, след което, за да е по-лесно, ще използвам един от моите любими инструменти, наречен Midnight Commander.
който ще стартира с sudo. Ще премести управлението в директорията www, след което с wget ще изтегля и последната стабилна версия на DAO-Radius, която е 09-9. DAO-Radius се изтегли, след което ще разархивирам съдържанието на изтегленият файл. Виждате, че файлът се разархивирани в директория DAO-Radius 09-9 и не се налага всеки път да ги пренасочвам към тази директория, съответно лайв заявките. Ще маркирам всички файлове от тази директория, след което ще ги преместя в основната папка, която е www. След което ще изтрия директорията DAO-Radius и също така мога да изтрия архива. За да използвам DAO-Radius е необходимо да конфигурирам и MySQL. Трябва да създам база данни, която в последствие ще се използва също така и от FreeRadius, но преди това, за да имам достъп до web съдържанието, трябва да конфигурирам също така и кой е собственика на файловете и директорията, като за целта ще използвам chown и ще ги пренасоча. Потом ще дам права на потребителя www.data за всичките файлове и поддиректории, директория var www. Ще стартирам MySQL и ще се включа като потребител root, за да създам базата данни, която ще използват FreeRadius и която ще използва DAO-Radius. Първо ще създам базата данни, която се казва Radius. Ще създам потребител, нека да бъде Rad User. Който ще има парола Test. След което ще дам пълни права на този потребител върху базата данни Radius. Създадах базата данни. Не е необходимо да правя нещо повече в MySQL. В директория var, в поддиректорията www, където инсталирах, по-точно където разархивирах DAO-Radius, има директория library. В тази директория се намира конфигурационния файл на DAO-Radius, daoradius.conf.php, в който трябва да променя някои от настройките. Ще използвам редакторът на Midnight Commander, но абсолютно същото да използвам и съответно Mousepad. В конфигурационния файл трябва да променя потребителя за базата данни, който в случая се казва Rad User, и паролата, която е Test. Базата данни съвпада. Отново тук е Radius. Не е необходимо да правя повече промени в тази конфигурация. С F2 записвам направената конфигурация, с F10 излизам от редактора. Също така е необходимо да инициализирам структурата на базата данни, като това мога да направя с готовите скриптове, които са инсталирани от
дал Redis от FreeRedis, ще използвам отново стандартния подход MySQL с потребител root. В база данни Redis ще импортирам и ще стартирам скрипта, който се намира в var www.contribution-database-freeradius2 MySQL and паролата за root потребителя и съдържанието на базата данни е инициализирано. Необходимо е също така да направя няколко промени в конфигурацията на FreeRedis, така че да не се използват конфигурационните файлове, които са в директорията etc. FreeRedis, а да използваме базата данни MySQL. За целта ще отида отново в директория etc. FreeRedis Sites Available, след което трябва да намеря файла Default и да направя няколко промени в неговата конфигурация. В случая в секцията за автентификация и авторизация трябва да промена да се използва SQL. Секцията Authorize започва от тук. Ще потърся в конфигурацията ред, в който е записан SQL. Ето го. Но виждате, че той е коментиран. Има символа DS. Ще махна DS преди SQL. Също така, това трябва да го направя в секцията Session, която следва по-надолу. Authentication. В Accounting Session отново ще използва SQL и остана Post Authentication, също използваме SQL. Ще запиша направената конфигурация. Също така трябва да направя и промяна в файла sql.config, който се намира в директория etc. FreeRedis. Като тук трябва да задам типа на базата данни, също така трябва да опиша отново потребителя и паролата. Login е rad user, а паролата е test. Базата данни е MySQL, самата база данни е Radius. Ще запиша и тази конфигурация. Също така, в този файл трябва да промена и още един доста важен ред, който е в случая read clients да стане равно на yes. В случая ще махна DS-а, няма да коментирам този ред. Още една конфигурация, която трябва да се направи, е в FreeRadius, в самия демон. radiusd.conf, в който файл трябва да махна коментарите от добавянето на SQL конфигурационните файлове. В случая ще потърся include clients EAP SQL include sql.conf, махам коментара преди този файл, също така и следващия include sql mysql counter.conf.
Ще запиша направената промяна в конфигурацията на FreeRadius, след което ще се опитам да го стартирам отново в Debug режим. Тъй като се намираме в Midnight Commander, ще излеза от него. Sudo FreeRadius минус X главно. Виждате, че FreeRadius стартира успешно. Ще стартирам демона за FreeRadius sudo service FreeRadius start, след което ще стартирам и DAO Radius, като ще отворя в браузера 127.001. Виждате, че все още се отваря страницата, която е под разбиране. Това се дължи на факта, че след направената конфигурация не рестартирах Nginx sudo service Nginx restart. Виждате, че интерфейсът на DAO Radius се стартира. След като успешно инсталирах и конфигурирах FreeRadius, DAO Radius и MySQL, ще тествам направената конфигурация да се използва като централизиран радио сървър за осигуряване на административен достъп до устройства на Cisco Systems. За целта превключих виртуалната машина, също така и физическата машина, към един рутер на Cisco серия 2900. Също така промених и IP адресът на виртуалната машина да бъде 10.003, като на рутера малко по-късно ще конфигурирам IP версия 4 адрес 10.001. Рутера се стартира и би трябвало да няма никаква стартъп конфигурация. Отново ще акцентираме върху конфигурирането на AAA услугите Authentication, Authorization и Accounting, също така на Radius, като за да се подсигуря, ако по някаква причина нямам достъп до Radius сервера, ще използвам тъй наречения Backup Authentication метод или Fallback метод към локалните потребители. Изчаквам рутера да се стартира. След което ще направя базовата конфигурация. Първо ще смена хостнейма на устройството, след което ще въведа Enable Secret паролата, ще конфигурирам един локален бекъп потребител, също така IIP адресът на Gigabit интерфейс номер 00. Имам успешен пинг до виртуалната машина. След като приключих основното конфигуриране на IP адреса, ще стартирам глобално AAA чрез командата AAA New Model. Ще премина към конфигурирането на радио сървъра, като в iOS 15 това става с командата Radius Server, последвано от името на радио сървъра, например RAD Тест. Добрата практика е да се записват имената на access control листи на пулове на променливи с главни букви. Наистина по-лесно по този начин може да се видят в конфигурацията.
След което ще добавя адресът на радиосървъра с IP версия 4 протокола да бъде 10.0.0.3, authorization порта да е 18.12, accounting порта 18.13. Също така трябва да добавя и ключа, който нека да бъде в случая Cisco. С това конфигурацията на радиосървъра е готова. Ще добавя и автентификацията по подразбиране да бъде с радиосървъра, но с fallback или backup метод локални потребители. Това става с командата AAA Authentication Login Default за всички възможни линии. Първоначално с радиус, с fallback към локални потребители, но case sensitive. Ще има значение малки главни букви. Важно да отбележим, че към fallback метода ще преминем само и единствено ако радиосървърът не е достъпен. Ако радиосървърът върне съобщение access reject, няма да преминем към fallback метода. Препоръчвам винаги, когато правите конфигурация на радиус или така с плюс протоколи и сървъри, първоначално добавите поне един fallback метод. Ако по някаква причина вашият радиус или така с плюс сървър не отговори, няма да може да се включите към вашето устройство и ще трябва да правите или password recovery процедура, или да търсите друг начин за удалечен достъп. Ще затворя временно сесията и ще се върна към Xubuntu. Ще стартирам web браузъра и ще стартирам FreeRadius в debug режим. FreeRadius минус X главно. Виждате, че радиосървърът е стартиран и очаква заявки. Ще се включа към адрес 127.0.0.1, където в момента работи уебсървърът Nginx и инсталиран DAO Radius. По подразбиране потребителят е администратор, а паролата е Radius. Необходимо е да добавя в менеджмент менюто клиента и потребителя. Клиента се добавя от NAS, New NAS, IP адресът на клиента е 10.0.0.1, секрет паролата нека да бъде Cisco, типа на устройството нека да бъде Cisco и името да бъде R1. След което ще добавя и потребител в Users, New User, юзерът нека да бъде Alex, паролата нека да бъде Class. Паролата ще бъде от тип Clear Text Password, аз ще го сменя на User Password, няма да има групи, ще натисна бутонът Apply. По този начин добавих клиент, също така добавих и потребител. Ако всичко е наред, би трябвало от рутерът да се включи към радиосървърът и да мога да се автентифицирам с потребител Alex с парола Class. Виждате обаче, че в момента имаме автентификация от непознат клиент на адрес 10.0.0.1. Ще рестартирам отново FreeRadius. След което виждате, че успях успешно се включи. Наложи се да рестартирам FreeRadius, тъй като използвайки сървъра в debug режим, той не обнови информацията, която беше добавена от DAO Radius. След като въведах потребител Alex и паролата Class, виждате, че сървъра върна успешно автентификация Access Accept. Ако въведа грешен потребител, например Bob с парола Cisco, виждате, че сървъра връща Access Reject. За да стартирате FreeRadius като демон, е необходимо да стартирате сервис FreeRadius
Старт. Алекс. Въвеждам парола клас и вижда, че автентификацията премина успешно. В този пример инсталирахме и конфигурирахме най-основните настройки на FreeRadius и DAO-Radius. FreeRadius предоставя изключително гъвкави и богати възможности и ви препоръчвам да прегледате неговата документация, също така и многото примери, които са налични в интернет за неговото конфигуриране, също така и за подсигуряване. Аналогично ви съветвам да разгледате документацията и на DAO-Radius. Благодаря ви за вниманието!